В днешното видео искам да обърна внимание на следното. Токов проблем на ето този автобус. Два момента, два случая, с които сме се сблъсквали. Първият е следния. Докато карахме, автобусът загуби част от токовете. Всякакви светлини по ето тези копчета, тези управления спряха, климатика не работи, вратите не се отварят. И като го изгасихме, общо взето се получава следното. Даваме на контакт, абсолютно никакви светлини по таблото. И сега ще чуете стартера. Така, това е, което се случи. Тези бутони за осветлението на автобуса работят. Осветлението си свети. Общо взето някаква частична загуба на 12 волтова енергия. Бушоните беше първото нещо, което проверихме. Те се намират ето тук. Абсолютно всички са здрави. Няма проблем с тях. Затова решихме да проверим следното. Тръгнахме по кабела на стартера, тъй като виждаме, че към него има някакъв проблем с тока. Не отива ток. И установяваме следното. Идваме отстрани, където са акумулаторите. Този кабел, който влиза в средата, идва от стартера. Това е токовия кабел на стартера. Той влиза тук. Така. Проверихме ето това нещо. То е проблема като цяло. Това нещо е автоматичен прекъсвач. Сложен е с предпазна мярка, явно да предотвратява самозапалване или нещо по системата. Общо взето тества се последния начин. Слагате на тези два болта един кабел и когато го направите, ще видите горе, че таблото светва. Можете да запалите автобуса. Ако това нещо ви остави на пътя с тези признаци, хубаво е да имате един кабел, който да сложите там. Но при правенето на моста таблото свети постоянно, така че това е само временно решение, докато се приберете. И е хубаво, когато спирате, да махате ето тази маса, за да може да прекъсвате общо взето захранването към автобуса, докато не си набавите вече новата част. Ето я, купили сме я. Сега ще я сменим и ще проверим дали всичко ще е наред. Така, това е първото нещо, което не се случи като толкова проблем. Второто нещо. При една екскурзия спираме и след 10 на минути, някъде 15, завъртаме ключа, никаква реакция. Няма светлини, няма климатици, няма абсолютно никакъв ток в автобуса. Едно нещо, което най-често прави проблем, е следното. Поглеждаме тук, този кабел идва от минуса на акумулатора, минава през този ключ, влиза ето там. Излиза, сега ще опитам да ви го покажа. Ето това е кабела, който всъщност замасява шасито на автобуса. Тази гайка, която виждате, много често се разхлабва. Когато се разхлаби, по този начин автобусът не е хубаво замасен и общо взето нищо не работи. Нито можете да запалите, нито нищо. Така че, ако се случи такъв цялостен отказ на ток по автобуса, проверете тази гайка дали е стегната. Това е като цяло.